Здравейте, банда! Сега ще ви покажа как се пуска кабел в ХРП с прахосмокачка. Ето тук сега конеца съм сложил първо през ХРП-то, защото всичко съм го зарал под земята. И ето тук сега съм сложил една прахосмокачка. И ето конеца. Сега вързвам кабела за конеца и дърпам. И готово. Аре, до скоро. Ето и пак става, банда. Ще си прикарвам кабела през през профила. Так, с прахосмокачката. И сега вързвам кабелите и готово. Ето и. Тук съм вързал да може да дърпа конеца. Продължаваме. Показвам. Даже из вода малко по-трудно вари, ама пак ще стане. Ей го. Закачаме и така. Чао.